Добро утро с новините в 7. Рекорден брой на новозаразени с коронавирус в България. 516 са новите случаи при направени 5209 PCR теста. Това означава, че 9,9% от изследваните са с COVID. Излекувани са 115 души. Общо 1063 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 56 в интензивни отделения. 7 души са починали през последното денонощие. Най-много са новозаразените в София – 138, следва Пловдив с 51 и Благоевград с 49 нови случая. В Народното събрание депутатите днес ще гласуват новия председател на Централната избирателна комисия. Единственият кандидат е говорителят на ЦИК Александър Андреев. Вчера той мина през одобрението на правната комисия. При изслушването Андреев посочи, че ЦИК ще изпълни изборния закон, но трите текста в него, които регламентират машинния вод, не дават отговор на много въпроси, свързани с това гласуване. Андреев е предложение на неправителствена организация, припознат като кандидатура на ГЕРБ. И от света Доналд Тръмп е завършил курса си на лечение, съобщи лекарят му доктор Шон Конли. Състоянието на американския президент продължава да е стабилно, откакто се е върнал в Белия дом и той може да се върне и към публичните си ангажименти още в събота. Това е 10-тият ден, откакто беше поставена диагнозата на Тръмп, че е с COVID. Документ, съдържащ становището на доктор Конли и екипът му, беше разпространен от Белия дом. Самият Тръмп обяви, че има намерението да участва в предизборен митинг в събота, вероятно във Флорида, ключов щат за предстоящите президентски избори на 3 ноември. Руският президент Владимир Путин покани в Москва външните министри на Армения и Азербайджан във връзка с конфликта в Нагорни Карабах. В съобщение на Кремъл се уточнява, че първите дипломати са поканени на консултации с посредничеството на Русия. За сега няма реакция от страна на Ереван и Баку, както и не е ясно дали външните министри са приели поканата. Владимир Путин призова за прекратяване на боевете в Нагорни Карабах. Той проведе по-рано разговори с президента на Азербайджан Илхам Алиев и премиера на Армения Никол Пашинян. До момента потвърдените жертви на конфликта са между 300 и 400, сред които има и цивилни. Последният френски гражданин, държан за заложник изобщо някъде по света, беше освободен. 75-годишната хуманитарна работничка Софи Петронен беше отвлечена в Мали през декември 2016 година. След 1380 дни в плен, тя беше освободена заедно с още трима души, двама италианци и малийски опозиционер. Не се разкриват подробности за условията, при които са били освободени заложниците, както и дали е бил платен откуп. И обратно у нас с информацията за някои от ограниченията на пътя. Движението от 298 до 303 км на магистрала Тракия в двете посоки се осъществява поетапно в една лента на определени участъци заради ремонт на мост над река Мараш. Скоростта там е ограничена до 70 км в час, а движението в посока София на магистрала Хемус при 71 км е в една лента. Там се полага 1 км пътна маркировка. Още информация може да намерите на нашия сайт и, разбира се, на мобилното ни приложение. Следва и прогнозата за времето.